Казвам се Светослав Аврамов, работя във фирма Александър Електрик от 7 май 2011 година, като започнах на длъжност електротехник строителен и с течението на годините и моята работа и постоянство достигнах до длъжността технически ръководител във фирмата. Фирма Александър Електрик изпълнява разнообразни проекти, като се започне от жилищното строителство, минаме през офис строителството, промишленото строителство, високоволтовите линии, сферата на железопътния транспорт. Фирма Александър Електрик организира обучение за навлизащите нови продукти и технологии чрез нашите партньори, с които работиме, и контрагенти. Те от своя страна при представянето на всеки свой нов продукт организират необходимото обучение, за да може ние да се справим професионално. Мотивацията първо е разнообразната работа, която налага фирмата, екипа и най-вече управителя на фирмата, който е коректен и добър професионалист. Първо, защото фирмата е коректна, изпълнява различни видове дейности, за да може всеки да си намери своето място. И най-вече и не на последно място, екипа от професионалисти е много добър. В нашата работа, особено в сферата на електрото, слаботоковите, високоволтовите и пожароизвестяването и компютърните системи, екипността е много важно, поради простата причина, че трябва да разчиташ на колегата си до себе си, за да може при евентуално някакво забавяне или да може да се помисли от двама човека. Бих препоръчал на приятел или познат да започне работа във фирма Александър Електрик. Първо, защото фирмата е коректна, добрия екип от професионалисти и не на последно място лицето на господин Ангелов като управител и работодател във фирмата, който е винаги точен и коректен.